мини алармичка, но с много добри функции, с GSM известяване. Значи сега ще демонстрираме как работи. В тази мини алармичка има SIM карта. Да я затворим пак. Аз бях сложил на Теленор карта и следвайки инструкциите, които ги има в интернет, а те са: набираш с телефона, от който искаш да ти звъни тази аларма, набираш нейния номер, който е нейния номер тук, 0893 и така нататък и така нататък. Направих така и естествено не тръгна. Отговори ми, че абоната е изключил телефона си. Тогава тази карта, която е тук, може би Теленор има такава система, тази картичка, която е в устройството, я сложих в един друг телефон и си позвъних на този телефон, дето трябва да се чува, когато действа алармата, и нещата си тръгнаха. Сложих вече SIM картата тук и нещата си тръгнаха. Сега ще демонстрираме нейните възможности. Значи, първо, това е много добро подслушвателно устройство или устройство, в което да чуваш вкъщи какво става. Ако имате малко дете и сте излезнали, нека да искате да чуете за какво става дума и така нататък. Как действа? Ето ще изправя. Това е зарядното устройство. На 5 волта, всякакво става. Сега, ще набера, момент само да си включа телефона. Така. Махни се, бе. Ще набера. Аз съм го запазил. Написал съм си охрана. И сега ще наберем. Да видим как действа. Къде пише охрана? Ето пише охрана. Набирам номера на охраната. Не го набрах баш. Набирам Теленор, защото тук съм задал нещата. И сега ще видим какво се случва. Почва да звъни. Ще включим и на говорител. Докато се свържи с устройството. Мисля, че на третото позвъняване. Готово, включи се. И сега това... Чакайте, че се възбуди. Ето сега това тук, като говоря тук на него, а то чува из цялата стая. Както виждате, чува се по телефона или с други думи. Чакайте да спра, че се възбужда, когато е много близко. Или с други думи, може да го използвате за всякакво подслушвателно устройство. Може да се помести в кибрид, в цигари, може да се закачи на стената, да кажем, с двойно лепяща лепенка и така нататък. Преимущества много. За гараж, и така нататък. Но това не са всичките му функции. Функцията, която на нас, така да се каже, ще ни служи по-добре като охранителна система, е следната. Значи, нека излезем тук с телефона. Значи, на същия номер, неговия номер, демек 0893 и така нататък, на който е картата, изпращаме SMS. Сега тук внимаваме. То се вижда, де сме пращали, да правим проби. Изпращаме SMS, пишеме 1. Какво написах? Нещо друго пишеме. Я да го изтрием. 1. И го изпращаме. Следиме сега да се включи алармата. Изпратено през Теленор, там пише, не знам дали се вижда, доставено. Така, доставено. Затваряме телефона. Ще го оставим тук да се вижда за какво става дума. Да се виждат и двете работи. И сега, като изчакваме малко, за да се включи системата общо взето, и ще видим сега, че когато има някакво движение, това е, нали, пир датчик, то е датчик за движение. Когато има някакво движение, в рамките на около минута ще се включи алармата. Ето, включи се, приемаме охрана, както се вижда. Чакайте да включим сега. Приемаме разговора и чуваме какво става. Ето ще го включа на говорител. И чуваме какво става там, където сме поставили устройството. Така. Да спрем. С други думи, това е много удобна алармичка.
да загасим телефона. С други думи, това е много удобна алармичка за кола, за помещение, защото това е малко устройство. Може да се помести, да кажем, при педалите, некъде под табло и така нататък. И крадците, които знаем, че нямат почивен ден, едва ли могат да го преодолеят. Те с лекота преодолеват всякакви други аларми по един или друг начин. Но това устройство едва ли могат да го преодолеят, просто защото не го знаят. Ето, то не е изключено и сега понеже има движение, пак се включва. За да го изключиме, какво правиме, че това не го обяснихме? За да го изключиме, влизаме в имейлите, пишеме, да влезем в цифри, той е в цифри, пишем 0, 0, 0, какво пише? Пак не е след това, което трябва. 0, 0. 0 ли пише, бе? Не. Ще ги изтрият на ново. Така, сега пишеме. Първо да изтриме. И пишеме 0, 0, 0. Пак не написах 0. 0. То продължава да се включва, защото се движиме пред него тук, но сега ще спре, тъй като изпращаме сигнал да изключи. Ето, даже ще го оставим така, за да видите. Да приемем, пази себе, и да изключим. СМС е изпратен, доставен и устройството се е изключило. Сега вече да махаме и да не махаме, няма да се включва повече. Или по този начин се управлява. С 4 единици се включва, с 4 нули се изключва, като се изпраща този СМС на номера, който е на картата му. Общо взето това е, има си захранване, как казвам, много удобно за работа, помества се на много скрити тайни места и работи перфектно. В нашата стая, която е некъде 4 на 5, лови звук много добре в почти всички ъгли тук на стаята и лови движение в целия периметър на стаята. Това е общо взето. Благодаря ви.